Новините на телевизия Шумен започват. Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Диана Нинчева. В началото вижте по-важните теми в емисията. Нови пазар е заплашен от заливане заради проблем с преливника на язовира. За проблема алармира кметът на общината Румен Панайотов. Шумен и квартал Дивдядово остават без вода утре заради ремонт на магистралния водопровод. Възможно е водата да спре и във Велики Преслав. Близо 500 мажоретки от цялата страна се събират в Шумен за националния фестивал Мадърски конник. Състезанието ще се проведе на 16 и 17 май. Шумен и квартал Дивдядово остават без вода утре. Информацията е от ВИК дружеството в града. Водоподаването ще бъде спряно във времето от 8 до 18 часа заради ремонт след възникнала авария на магистралния водопровод. Възможно е да бъде нарушено и водоподаването в Велики Преслав и квартал Кирково. Продължаваме с новините от деня. Нови пазар е заплашен от заливане заради проблем с преливника на едноименния язовир. Това каза днес кметът на града Румен Панайотов на заседание на областния щаб за защита на населението при бедствия. Градоначалникът обвини напоителни системи в бездействие и заплаши с обявяване на бедствено положение. От пробойни в преливника на язовира край Нови пазар постоянно се изливат немалки количества вода, обясни кметът Румен Панайотов. Водоемът се държи на 50% от обема му от дълги години като предпазна мярка, но заради скорошните проливни дъждове нивото му се е повишило значително. Градоначалникът каза, че напоителни системи не са предприели мерки за изпускане на язовира, поради което Нови пазар е заплашен от наводнение. Ако се отвори някакъв по-сериозен пробив в преливника, се създава реална опасност за наводнение в центъра на града. Тоест града може да бъде залят от преливна вълна, така ли? Да, да. Ако евентуално се увеличи изтичането през тези каверни на количеството вода, вероятно ще обяви бедствено положение. В отговор на сигнала на Румен Панайотов, заместник областният управител Петко Шаренко свика експертна комисия, която утре ще огледа съоръжението. На заседанието бяха изнесени доклади за състоянието на язовирите и речните корита по общини, предвид очакваните валежи през пролетно-летния сезон. Бе отчетено свършеното от областна администрация по защита на населението през 2014 година. Членовете на щаба чуха и доклад за състоянието на хидротехническите съоръжения в областта. Всички потенциално опасни язовири са с изготвени аварийни планове и оборудвани аварийни складове. Почти всички са с работещи кранове на основния изпускател и обемите им могат да бъдат регулирани с изключение на язовирите Развигорово и общинска собственост и язовир Тича собственост на напоителни системи. Недечев каза още, че проводимостта на речните корита е задоволителна. Той обаче отбеляза, че отпусканите средства за почистването им са недостатъчни. Още теми в емисията. Намалява детската престъпност в Шуменско. Това показват данни на местното статистическо бюро. През миналата година 86 малолетни и непълнолетни са водени на отчет в педагогическа стая за извършени престъпления. В сравнение с 2013 година броят им е с 40 на 100 по-малък. Кражбите на имущество са най-разпространените престъпления, извършени от деца, показва още статистиката. През миналата година на отчет в педагогическа стая са водени 206 деца заради противообществени прояви и престъпления. В сравнение с 2013 година броят им намалява с над 20%. За противообществени прояви са регистрирани 144 деца. Спрямо предходната година те са с 40 на 100 по-малко. Най-голям е делът на избягалите от вкъщи 39 деца. 7 са случаите на употреба на наркотици. През годината няма регистрирани случаи на скитничество, проституиране и просия на деца. Заради престъпления в педагогическа стая са регистрирани 86 малолетни и непълнолетни. Радостният факт е, че броят им намалява спрямо 2013 година с близо 42%. Преобладаващата част от правонарушителите, извършили престъпления, са момчета, а най-често то престъпление, извършвано от децата, това са кражби на имущество. За голямо съжаление, между малките престъпници има и такива на възраст от 8 до 13 години. Това са 46 дечица. 6 деца са регистрирани за унищожаване и повреждане на имущество, 5 са случаите на блудство. Има и деца, които се регистрират за престъпление като нанасене на телесна повреда, противозаконно отнемане на превозно средство, грабежи и други. Пострадалите от престъпления деца в Шуменско са 46.
Спрямо 2013 година броят им намалява с 14. Най-много са пострадалите от кражба на имущество 29. По 7 са случаите с деца жертви на побой и блудство, а 2 на грабежи. Поглед към работата на полицията на пътя. 104 неправоспособни водачи са били засечени при проверки от началото на годината в Шуменско. Пътните полицаи са установили над 4000 нарушения. От тях за превишена скорост са повече от 1500. За първите 4 месеца в Шуменско са станали близо 300 катастрофи. От тях тежки са 26, са 7 загинали, 39 пострадали. Близо половината от всички установени нарушения на пътя са за превишена скорост, показва статистиката на полицията. 6 акта и 8 глоби с фиш са наложени на водачи, които са нарушили ограничението на скоростта с над 50 км в час, т.е. при допустими 60, минималната скорост, с която те са преминали през стационарната камера, е 110 км в час. Това е близо 2 пъти над разрешената скорост извън града. Пътните полицаи са засекли 47 нарушители на ограничението от 41 до 50 км в час. Большинството са санкционирани за движение с до 31 км над позволеното. Прави впечатление, че за първото 4 месече са установени 39 водачи, които са управлявали моторно превозно средство след употреба на алкохол и то над 1,2 промила. Санкции са наложени и за неправилно спиране или паркиране, за нередовни пътни документи и технически неизправно моторно превозно средство. Засечени са и водачи без обезопасителен колан, както и такива, които отнемат предимство и извършват неправилни маневри. Санкции са наложени на шофьори без гражданска отговорност и такива, които говорят по телефона докато шофират. Още информация от полицията. Издаването на новия образец на контролния талон за автомобилите започва до дни. Подмяната не е задължителна, информират от пътната полиция. Всички ново регистрирани автомобили ще получават документи от новия тип след изчерпване на стария образец. За останалите шофьори смяната на стария малък талон с нов е по желание срещу 9 лева. В новия малък талон, който се състои от две части, присъстват почти всички данни от големия талон. Промяната се налага заради проблеми с гръцките и унгарските власти. Те изискваха от българските водачи така наречения голям талон, в който са записани всички технически характеристики на превозното средство. Продължаваме с новините. Започна 22-то издание на епископ Константиновите дни в Шуменския университет. Програмата стартира днес с изложба в колежа в Добрич. В дните до 2 юни Висшето училище е подготвило богата и интересна програма с разнообразни дискусии, състезания и конкурси. Програмата продължава с изложба на творби на преподаватели и студенти и връчване на ежегодните награди на името на Розалина Трутман. Следва състезание «Моята предприемаческа идея за купата на декана на факултета по математика и информатика». Тази седмица специално акцента е Националния студентски литературен конкурс, 38-о издание на конкурса Боян Пенев, с над 30 участници, 32-ма са, от 10-на университета, български университета. В съпътстващата програма е предвидено представяне на стихосбирката на миналогодишния победител Ивайло Динев. Вечерта на 15 май е концертът на Вяра Иванова, артист и соло-изпълнител, преподавател по музика в Глазгоу, Великобритания. Следващия ден продължава с поетическият пленер «Писане от натура». И в едно общо пространство, под общи впечатления и емоции, раждат собствени, импровизирани в момента творби. Миналата година, например, се оказа, че те са в значителна степен по-интересни от това, което журито чети всъщност като предварително подготвени творби. Мислим даже да понатрупаме малко от тези поетически писания и защо не и да ги издадем в книжно тяло. Кулминацията на честванията е на 21 май, патронният празник на университета. Тогава започват епископ Константиновите четения на тема «Непознатият съсед». Предвидени са още конференции, състезания и дискусии. Програмата ще завърши на 2 юни със студентски краеведски четения.
Десетокласникът от средното общо образователно училище Сава Доброплодни, Радостин Маринов, е един от шестимата национални състезатели, които ще представят България в световното състезание Most World Champions HIP. Още един ученик от същото училище, Радостин Емануилов, от 9-ти клас се достигна до разширения национален отбор. Most World Champions HIP е най-голямото международно младежко компютърно състезание. Финалите ще се проведат в град Далас, Съединени американски щати, от 9 до 12 август. Подготовката на учениците от Сава Доброплодни, Радостин Маринов, Радостин Емануилов и Янислав Колев премина под ръководството на учителя по информационни технологии Ангел Ангелов. През изминалата година в световното състезание са участвали над 400 000 ученици от повече от 130 държави. Още от репортерите на телевизия Шумен. Над 460 мажоретки от страната ще участват в 7-я национален фестивал Мадърски конник. Надпреварата ще се проведе на 16 и 17 май в Шумен. Официалното откриване ще бъде на 16 май от 16 часа пред сградата на общината. На 16 май мажоретките ще се съберат пред сградата на областна администрация, след това ще дефилират по главната улица до общината. Състезателната част започва в 10 часа на следващия ден в зала Младост, където ще бъде и награждаването. Надпреварата ще протече в 4 възрастови групи. Състезателна част марш-парад, това е 100 метра дефиле. Участват, разбира се, не всички, тези, които са подали заявки и се състезават в тези категории. На следващия ден в спортна зала Младо започваме в 10 часа с състезателна категория батон, хореография на място. След това параден корпус, традиционал корпус, най-атрактивната помпони. В 14 часа ще бъдат детските градини и около 15:30 приключване на състезанието и награждаване. Тази година ще се представят състави от Варна, Левски, Пазарджик, Нови пазар, Бургас, Казанлък, Карнобат, Свиленград, Ботевград и Първомай. Снежана Иванова коментира, че нараства броя на най-малките участници, тези от детските градини. Детските мажоретни състави са 8. Шуменските мажоретки в надпреварата са 150. Юношеският отбор по баскетбол на природо-математическа гимназия Нанчо Попович в Шумен стана вице-шампион на републиканските ученически игри. Участието в финалната надпревара, която се проведе във Варна от 7 до 10 май, беше с финансовата подкрепа на община Шумен. Директорът на природо-математическата гимназия Нанчо Попович, Ваню Георгиев, показа сребърния медал и грамотата, които юношеският баскетболен отбор спечели. В финалите са участвали 10 отбора, зонални първенци от България. След добра игра и колективен дух, успешно се класира за финала, като преди това победи отборите от Априловската гимназия в Габрово, Видин, Бургас, математическата гимназия в Силистра. На финала загубихме след много добра игра от гимназията за преподаване на чужди езици от град Правец. Не е тайна, че това е седалището на Лукойл, един голям баскетболен клуб. Те имат традиции, привличат ученици от цялата страна, създават им добри условия за тренировки. Юношите от Правец печелят срещата с шуменските момчета с 82 на 64. Това е отлично класиране в най-голямата възрастова група, 11 и 12 клас, където състезанието премина на много високо спортно-техническо ниво, коментира директорът на математическата гимназия. И в края на емисията поглед към по-важните теми от 12 май. Нови пазар е заплашен от заливане заради проблем с преливника на язовира. За проблема алармира кметът на общината Румен Панайотов. Шумен и квартал Дивдядово остават без вода утре заради ремонт на магистралния водопровод. Възможно е водата да спре и във Велики Преслав. Близо 500 мажоретки от цялата страна се събират в Шумен за националния фестивал Мадърски конник. Състезанието ще се проведе на 16 и на 17 май. Какво време да очакваме през идните дни? Отговорът само след минути в прогнозата за времето. След нея са спортните новини. Останете с нас!